Кой е член на парламента? Вив зоната. Да, значи в влагалището се членува. Между другото, знаеш кога се плаща членския внос, бе? Кога? Да, точно. Значи, когато, нали, дойде на жената мензиса, се плаща членския внос, да може като свърши, нали, да бъдеш член отново вътре. Нали, предизборна кампания. А преди това... лозунг. Лозунг? Лозунг се казва, моето, че не лозунг. Ти се легалиш. Легала се. Аз реших, че си достатъчно глупав, за да кажеш лозунг. Не съм чак толкова глупав все още. Има време. Тъй трябва да се плаща членския внос. Общо взето на всяко... през 25 дена. Горе-долу. Да. Зависи от... Между другото, Пацо е човека, който е виждал отрязана путка. Не, верно си. Малко беше... Има ли... Влагалище не си виждал отрязано? Ето там вече сухото вещество беше минимум 21% и минимум някъде около 40 според. Доста беше поизсъхнала. Значи... максималното вещество, сухото вещество е било... Не минимално, а максимално, като количество. Да, точно. Ето там максималното, там сухото вещество достига своя максимум, така се каже. Ако може да се начерта една графика на сухото вещество, нали, за съдържанието на сухо вещество в едно влагалище, ако бъдем учени хора, и тя ще има някаква такава кривичка, нали, тук остават 31 секунди. Минимум, тук след това постоянно се покачва и вече отрязаното путка е един максимум, който не може да направи. Така да се каже, обратна крива. Обаче е удобно за нахлузване. Кое е удобно за нахлузване? Отрязаното. Да, смисъл малко всяко поза. Да. Каква дашна жена? Дашна, да. Малко сухичка, но дашна. Да. Път ще ви разкаже вица за математика. Значи, нали, тук сега описахме графиките и това, защото математиците са хора, които много... аз съм математик. От путки не разбират? От путки не разбират, да, но за сметка на това пък разбират от графики. Затова да ги запознаем с путката, трябва да им начертаем графика. Да, затова описахме предната графика за сухотата. Нали. Да. Как ви е? Графично изобразена путка. Именно. Значи, вица, той е следния. Значи, един математик седи обяснява един приятел. Аз живея толкова хубав живот. Жената камъчета при любовницата, любовницата камъчета при жената. Аз през това време се дъв асансьор и ставам жадачки по математика. Вече малко оплетат, но ясно, че... Решава задачки по математика. Да, за недочурите. Да, и недоразбралите. Пика на графиката беше отрязаната. Отрязаната, да. Значи, това е... То не беше пика на графиката, а беше... Стига максимум. Да. Тоест върхната точка на всяка жена е момента, в който... И отрежеш путката. Да. Скълъпихме го и двамата дружно. Да го кажем за дружно. Добре, айде, значи пика на всяка жена е момента, в който и се отрежеш. Какво? Какво вълга? Путката, да. Научно стата, аз ще... Значение, важно така е. Може да напишеш доказателство на черната дъска. Нямаме черна дъска. Нито путка. То трябва путка, в смисъл не става с нагледни. Между другото има черен плакат, ама... Не, той е наречи, той е хубав. Да. Няма да рисуваме путки. Нямаме с някакви путки. Да. Сега моля ти се. Не можеш да смесиш путката с музиката. Абсолютно. Особено с рейч. Да. Рейч against the путка. Рейч against the влагалището. Една секунда. Значи свърши. Благодаря. Моля с тебе види. Пацо, кажи сега каква е формата на путката. Не пак. Каква беше? Значи според мен е една така по-като цилиндриш, в смисъл така, ама дълъг такъв един издължен цилиндър. Обикновено е малко по-тесничък. Ти говориш в 3D измерение. В 3D. Сега обясни хубаво въпроса, значи в 2D ли искаш? Значи, когато говорим за двумерното пространство, много научно стана, има просто форма на нещо кръгло, елипсовидно, евентуално в някои случаи. Мене е кръгло. Да, елипсовидно. Газа е кръгъл. Газа беше кръгъл, прав. Газа е за хуй. Путката за какво е тогава? Газа е фи. Фи е това. Да, знам кое е фи. Да. Добре, за какво е путката? И аз това се чудя.
Путката е за пръст. Извода е, че няма смисъл от нея. Не, за пръсти може би, защото виж сега. Понякога 2-3. Да, щом не е кръгло, ето те виж са два пръста с някакси малко по-издължени. Да. Или три. Ялчата е путка около те. Да, ето. Ти пък искаш черта, баси голяма. Бъди послушна путка, искаш да ми кажеш. Ето виж сега така хоп и влиза. Ето това принцип трябва да е затворено. Да, сега. Не мога да си свири. Там не мога. Да. Те тук е пика така се разтваря и тук се разтваря. Да, някои са така, други са така. Как си ги направиш? Да. В крайния момент всичко е така. Така е, смисъл разтворен. Путката е като водата. Като водата? Да, защото водата взема формата на съда, в който я поставиш. А пък путката взема формата на... На хуя, на който я надемеш. Да, нахлузиш. Нахлузиш, точно така, нахлузиш. Малко се не мога да... Ако си платил членския внос. Да, именно. Разбира се, трябва да си платил членския внос. Да. Това Мензис е един много важен. Значи, сега ще разбиеме мита, че всяка жена в Мензис е много гадно. Снимам. Значи, защо всяка жена, която в Мензис е хубаво? Значи, защото като в Мензис и тогава то ще си плаща членския внос. За да може, нали, след това да членуваш в влагалището. Да. Още един месец, нали? Съответно до следващия Мензис, когато пак трябва да си платиш членския внос. Да. Така че всъщност Мензис е един много хубав период в... през който всички си плащаме. Да, всички си плащат. За който всички си плащаме. Именно, нали? Да, ама след това един месец ти е така подпих. И всъщност подпъх и подпип, а не подпъх и подпип. Я пак? Виж сега, подпъх, нали? Подпъхваш и подпихваш така. Да. Нали? Ти направи обратно. Именно, така скреч. Скречираш, да. Именно, да. Те сами могат да се скречират. Те сами могат, да, но... Аре, става друго си, някой друго ти скречира. И жените са гадни, що? Защото не пускат. Това всички... Типа се казва. Освен, че пускат кървища, когато... Когато трябва да си плащаш членския внос. То трябва да си плащаш, тъй като... Ето защо идва края на Мензиса, бе. Защото си платил членския внос и вече свършва. Вярно. Да, иначе ето точно свършило ти е там месец, нали, от еди кое си число до еди кое си число и вече почва кървища работа и след това като си го платиш и спира. Вярно е, да. Всичко има обяснение, доста научно. Абсолютно. Нямам какво да кажа. Да, в смисъл. Да, всъщност той, както преди малко каза, е гадно... Всяка жена в Мензис. Направи грешка, защото ако всички жени бяха в Мензис, по едно и също време, нямаше да има надежда за нас, че някой може би ще ни пусне. Затова в крайна сметка всички членуваме в поне две партии, в смисъл в две влагалища, иска да кажа, защото, нали, да не си съвпадат. Свърши ли? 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 Тук се установихме, че вече поне две жени на света имат пут. Да. Но няма казваме кои. Което е хубаво между. Има извод. Освен Адам има и Ева. Разбира се, това е минута. Пато, между другото, се настроила с едно... това е любовна игра преди полов... Как? Добре, това е минута. Полов ак. Името е, не знам, това от 14 евро го мисля и не мога да видим. Добре, това е една минута, която учи в едно училище за бавно вътре. Докато Пато е клака, тя това прави. Виж, значи и Пато като няма клати, са прочите вие. Пак прави. А що подлагаш тук пръст? Аз да. Не малко просто не е, но мунка е. Аз не съм чул за мамуна, която трябва да подложиш пръст. Ми запознай с Гошка. Познаваме, тя ми е подарък и не е Гошка, защото е женска. Добре, Гошка. Беше
женска. По какво разбра, че е женска? Не, просто ако беше мъжка, за какво ще ги правя така? Как? Няма значение. Защото си извратен. Ето принцип с маймуна си извратена работа. Било то мъжка или женска, но с мъжка е по-изждемо. Да, освен че си маймунофил, ставаш и мъжофил. Това не беше много металско от твоя страна. Що? Щот. Свърши клипчето, нали? Не. Не е свършил. Не е свършил, това не е мъж. Викаше, типа сега изкара, че свърши много бавно, моля те. Да, като порно актьор.